Опа, здравейте всички! Overwatch епизод 4. Да видим сега дали Suspect е хакер. Suspect на map Inferno. Резултатът е 7 на 8 за отбора, който не е нали, от на Suspect отбора. И той е... Оу, този кил също беше нали, доста така луд. Дори не го видях, докато гледах резултата. Много се разсейвам, съжаление. Но на Suspect скоро му е 12-10 в момента. Не, всъщност... Оу! Това бяха две много болезнени глави. Но да не си взимаме изводите нали, толкова бързо от играта на нашия приятел. Дефюзвен, не си е взел дефюз, но все пак това е нали, първи рунд, пистол рунд. Бих казал, че е правдоподобно. Да, след този рунд съм почти сигурен, че са го репортнали, защото... Може просто играе добре с USP. Поне това ми е предположението за сега. MP9, странно оръжие, което бих избрал за втори рунд, честно казано бих си купил P90 или UMP, но все пак всеки с предпочитанията си. Знаете, че втори рунд можете да си купите SMG, когато сте спечелили. Излиза по-ефтино и така противниците ако ви бият, няма да имат нещо много силно. Тук го видя смисъл. Видях къде е терориста. Мисля, че той беше с бомбата и даже видях къде е бомбата, така че... Просто стреля... Това ще му ръшне. Това беше странно. Мисля, поне при мен изглеждаше странно, защото... В смисъл, прекалено бързо му влезе, много confident, много... Нали така, без никакви колебания му влезе и директно се насочи към него и го изнесе. Но тук пази бомбата. Ще видим, има още рундове. За сега... Видяхме няколко кила, които са леко съмнителни, така. Ако това го изкарат, нали, кънтертерористите, 2 в 3, сега ще има кой изкара 1 в 3 това, не какво ще е. Добре, виждах куршумите. Добре, еймхаке. Смисъл... Това беше доста така реакция. Все още обаче, ако приключи сега демото, няма да мога да го репортна, защото не съм видял нали, така, абсолютно доказателство. Аз не мога да бам на някой, който всъщност не играе с хак. Искам да съм сигурен, че някой, който играе с хак, съм го бамнал. Защото понякога заради Overwatch системата се случва нали, някой да бъде баннат. Тук реакцията му отново беше много бърза, но като се замислите също имаше информация, че там е противника. Защото неговият съотборник умря там, така че е възможно да му е казал или просто да е видял. Тук си мятат, този е някакъв негов приятел най-вероятно. Съм много разочарован от този Suspect, ако е с хак. За сега ми изглежда, че има нещо от сорта на aimhack, но да не бързаме с заключенията. За lowhack не можем да говорим в момента. Или... Добре, има един на А и той се огледа отново назад да види всъщност. Което беше много странно. Обаче всъщност, сякаш знае, че бомбата е тук. Или просто са му дали информация, нали, че всички са на Б. Този флаш беше много добър, много ми хареса. Поне от този флаш съм сигурен, че този играч не е някой идиот Силвър 1. Но... Добре, това тук този го гледаше през стената. Този го уби сякаш през стената. Те ротейтнаха обаче. Този го смокна. Влиза му точно където се намира. Убиха го. Започва да ме съмнява вече този. Вече започва да ме съмнява. Вече ще съм съмнителен. Нали, първоначално бяха окей първия рунд, нали, уби ги там. Но... тук стреля по нищото, което е много странно. Тук умряха всички, вече би трябвало да знае, че нали, има някой тук. Окей. За калашник. Някой също време ми звъни. Цецо ми звъни. Ще паузирам за малко. Оп. Оп. Ето ме. Запродължаваме с клипа. Удирам се микрофона, за да съм сигурен, че
звука няма да е толкова мангалски. Извинявам се за микрофона ми, но ще го оправя възможно най-скоро време, когато събера пари и си вземах по-хубав. Това знам, че го казвам от много време, откакто се върнах, но знаете, че не съм милионер и не мога да си позволя, нали, като старя, не мога да си позволявам постоянно микрофони. Стария ми беше много хубав, но се прецака, за съжаление. Иначе знаете, че се чувах много, чисто много хубаво с него. Тук като че ли... като че ли гледаше на мидъл, поне според мен. Но от друга страна... от друга страна, значи бомбата на Б. Все още гледа горе апартаменти. Неговият съотборник му е дал информация, че бомбата се залага в момента на Б. Ако се огледа отново назад към А, сериозно ще започна да го подозирам. В момента сякаш... дай... кандидатурата се взех този ран. Добре, сигурно знаем, че няма хак за мапа и не виждам ли терористите постоянно къде са на мапа. Чувал съм, не съм чувал, знам, че има и такива неща. Има всякакви възможни хакове, които си представите има такъв хак. Вече някой го измислил преди вас. Винаги има някой идиот. Аз всъщност не се мраза толкова, нали, не мраза толкова играчите, които играят с хак, колкото играчите, които... нали, хората, които правят самите хакове. Защото те са виновни за всичко това. Всички бяха хора, които просто искат да играят и да се забавляват, нямаше да стане така. Тук... аз не го чух, честно казано, в апартамент този терорист, а той си беше насочил много така мерника. Не знам дали ще ме псувате в коментарите за този Overwatch, но... имам чувство, че го кри... че сякаш има лоу-хак, обаче сякаш го крие в същото време. Което един вид много ме дразни. Тук не реагира въобще, тук дори не го видя. Това пък беше много странно. Тук се обърна при флаша, обаче в същото време го чу, предполагам. Бомбата ще гръмне. Нормално да гръмне бомбата. Окей. 24 от 13. Има помпино в момента. Съспект, тук ще смокне банана. И аз го използвам този смок, много е полезен, дами и господа. Тук ще се буснат с този приятел. А не, няма. Или? Аха, ще направят комбо. Да, това също е много добро нещо. Гледайте и се учете в момента от това. Ако ръшнат. Ще да направим онзи флаш, който също е много добър. Та позиция с помпа просто е... страхотна. Ето гледайте сега. Мята флаша. Флашка ги... не го метна правилно, печак. Не го метна правилно, но... ще приемем това за окей. Добре, тук някак да не знае, че има поне 2-3 човека. Много бързо отново. Но върлача понякога не мога да се прецени дали реакцията е реалистична на самия играч. Просто защото... да, смоковете със сигурност ги може. Смоковете със сигурност ги може. И няма да се усъмня, ако просто е някой играч, който играе, нали, от много висок ранг. Но понякога имам чувство, че все едно ги гледа през стената. Ето отново и тоя флаш беше много такъв тактически... точно срещу пуш. Да видим. Не остават много рундове за джъджване. Което един вид много ме преснява. Но в момента има два варианта в, нали, в ума ми. Или играе с лоу-хак и се опитва да го прикрие. Или е просто играч, който има много добри реакции и просто е по-висок ранг и игра от смърф акаунт. Както гледам, няма скинове, няма никакви... смисъл, освен скина, нали, на емката имам предвид, стикера, който си е залепил върху емката. Не мисля, че съм виждал да не други скинове или още не съм гледал скинове там, като се замисля, още не съм ги гледал, така че не е нещо говоря за това. Тук получи информация от неговия съотборник за бомбата. Логично. Добре, спрямо също е много добър. Мога да съм сигурен, че не е aim hack, защото има спрей реално, контролира спрея сам. Лечи си, когато машина ти контролира спрея, този го видя просто, не успява го би, искаше да го изгаври.
Знаете ли какво? То Overwatch няма да го джъджвам. Искам да видя какво ще напишете в коментарите и да се съветвам с вас и ще натисна post-phone judgment. И каквото решите в коментарите, ще видя коментарите ви, искам да се аргументирате, нали, с мнението ви за рундовете, за секундите, за киловете му, това, онова, което се е случило. И напишете какво мислите ли този играч с хак или просто е скилнат играч. Ще натисна post-phone judgment, което означава, че след това ще реша, нали, дали е хак или не. Ще видя коментарите в клипа и ще реша дали е хак или не този играч. Така че да, това е всичко от мен. Напишете отдолу дали е хак според вас и ще го баннем, ако е хак. Ако всички мислите, че е хак, да. Макар че аз смятам, че не е точно хак. Така че да, нека видим в коментарите какво мислите вие. Чао!